супа Том Янг, ама аз я опитах в Москва. Тя е много люта, с кариди. С пили и с кариди. Може да е хубаво. Те виж китайците как комбинират пилето с кариди. Много народи го правят. Панка също, паелята също прави с такова. С пили, да. Пили, с кариди и миди. После... Значи там се добави и кокосово млеко обаче. И тя е такава сладко люта.